Здравейте, уважаеми зрители на предаването Кота Спор. Поредният епизод е посветен на равенството между Черноморе и Левски във Варна. Равенство, за което лично аз спокойно мога да кажа, че сините би трябвало да съжаляват повече. Трябва да съжаляват, защото такъв приятен облик от страна на Левски лично аз не помня от много дълго време. През първия половин час тотална доминация на Левски. Първите 15 минути 4 положения по те наречените 100%, че дори 101%, за съжаление, нито едно от тях не беше реализирано. Може би единствения по-. За съжаление на кого? За съжаление на кого? За съжаление на мен и на цяла синя България. Е, защото пък играе два отбора, а не за съжаление на варненски фенове и отбористи. Мисля, че вече е достатъчно ясно, че правим предаванията тези след мачовете. Само след тези на ЦСКА София, чието, да кажем, интереси в кавички защитаващи, и след тези на Левски пък... където аз коментирам играта на Левски като фен на този отбор. Така че мисля, че не е толкова важно да уточняваме, за съжаление на кого. Мисля, че е достатъчно ясно. Та може би единствения по-слаб период на Левски бяха последните 15 минути на първото полувреме, когато Черноморе се посъживи и също създаде няколко опасности пред вратата на гостите, които също не успяха да реализират. През второто по време, макар и без чак толкова чисти голови положения, не че ги нямаше, но не беше тая вихрушка, която беше първите 15 до 25-та минута на първото по време пред вратата на Черно море, Левски продължи да доминира. И така стигна пък до последните 10 минути, в които най-опитният футболист на Черно море, Даниел Димов. Наистина необяснимо как за 60 секунди толкова опитен футболист може да се изкара два жълти картона. Отново водение в този матч отбор от Живко Миланов не успя да се възползва от натиска, който осъществи. Но така или иначе, Левски наистина заприлича на Левски, на този Левски, който феновете искат да виждат. Доминиращ, разнообразен в атака, можело, явно можело, с много хубави интересни комбинации. Дайде да не се връщам матч 2 назад, но ако Робърта беше все още футболист на Левски, съм убеден, че този двубой ще да бъде спечелен. Билал Бари явно все още не може да влезе в неговите обувки и не знам дали изобщо ще може. И в тази връзка пък не знам защо не се дава шанс на Валери Божинов или пък на Стиван Петков, когато се вижда, че да не кажем, че не може Билал Бари, защото е твърде рано да му даваме оценки. Но да кажем, че в този матч не му вървеше. Още в 4-5 минута излиза сам срещу вратаря, не вкара. След това центриране от корнер около 10-та минута по памет с глава. Този път го отигра много добре, но пък Георги Георгиев се намеси блестящо. В интерес на истината, като спомена Георги Георгиев, поредния бивш футболист на Левски и бивш вратар, който прави мача на живота си срещу Левски. Изумителни намеси просто. Със сигурност би трябвало да бъде играч на мача. Друг подобен вратар, който се сещаме, ясно кой е, който няма слаб мач срещу Левски, Георги Петков. Но пак казвам, Левски заприлича на Левски. Това е облика, който трябва да показва от първата минута. Нямаше този подем. Жоро, не ти чух. На какво отдаваш този подем? Викам. Не знам на какво го отдава. Може би вече работата на Славиша Стоянович
Нека тук да му пожелаем и възможно най-бързо възстановяване след прекарания COVID-19. Може би вече работата му започва да дава необходимите резултати. Жоро, в този матч Левски ми заприлича на онзи Левски при първия престой на Славиша, който в няколко поредни матча докара понад 10 000 зрители на Герена, което не знам скоро български отбор да го е правил като посещаемост. Наистина изключително приятен футбол. Надявам се, наистина се надявам това да бъде вече една тенденция, да не бъде изолиран случай, да не бъде частична проява на това да докажат, че могат, защото наистина доказаха футболистите, които излезаха днес, че могат да играят футбол, и то приятен за окото футбол, срещу един традиционно неудобен съперник за Левски, изключително корав, на много негостоприемен терен и срещу един от безспорно най-добрите треньори в България, Илиян Илиев. Добре. Може би фактора Живко Миланов също е повлиял. Не го изключвам и този момент. Добре. Все пак това е само един матч. Нека да не бързаме се пак. Не. Изобщо не правя генерални изводи за това даже. Не, поне в играта, нека да мине вечното дерби, което ти не го приемаш за вечно. Така го казват хората. Е, добре ден. И тогава ще говорим. Плюс това сега имате и матч с Лудогорец, също интересен двубой. Първо, тогава може би така ще повлечат тенденциите. Първо Лудогорец, после Локо Пловдив и накрая идва двубоя срещу ЦСКА София. Значи, това са мачовете на истината, които първият матч, мисля, че е много добър 5 може да се пише на Левски. Отличен 6-6 да бъде, ако имаше 3 точки. Няма 3 точки, но добра игра, точка на негостоприемен терен. Мисля, че тренерската работа, аз също така мисля, че тренерската работа почва се дава, се казва думата, но все пак предстоят срещи с доста така сериозни съперници. И може би като минат тази серия с оставащите 3 мача, ще може да се направят по-генерални изводи. Точно така. Реално с най-сериозните съперници, тъй като това са отборите, които заемат от първо до трето място в временното класиране. Точно в подкрепа на твоите думи казах малко по-рано, че се надявам това да се превърне в тенденция, без да изпадаме в крайности, без да залитаме в хвалепствията. Защото в България и на това сме майстори, да вдигаме много бързо един отбор, футболист, и в следващите 90 минути пък да го сринем с земята. Но определено синя България има повод да се усмихне след днешния матч. Ех, тази синя България. Добре, аз искам да спрем до тук, защото все пак това е само един матч, който действително имаше така подчертан подема в отбора на Левски. Да видим какво ще стане по-на така. Добре, приключваме до тук. Лека вечер на всички. Да, лека вечер. И на тебе лека вечер на всички. Лека.